ток няма, вода няма. С хазяина гонят ме от тука. Ето ще кача горе да видите какво положение са стаите. Къща пада. Имам поне 50 молби към съвети, към къде не сме ходили. Чак до София сме писали. Никой не обръща грам внимание. Да. Инвалидно дете на 27 години, от една годинка е инвалидна. Да. Двама ученика имам. Аз съм на 71 година, ни пенсия вземам, ни от социални, ни от нищо. Ето и тен си взема 120 лева пенсия, с нея пенсия се крепим. И дадаме един месец срок да излизам. Нямаме една стотинка, чудя са тези деца, къде ще ги водя, кой ще ги правя, как ще живея. Идваме вече да сложа въжет на врата и ето човека сме. Да, вие тримата и две по-малки деца ли имате? Двама ученика са, тя инвалидна. Имам ученик в 9 клас и ученик имам в 6 клас. Те са по-малки. И той е инвалидно, 27 годишна е. Мускулна атрофия. От Чернобила казаха. И от тогава до сега никой не обръща грам внимание. Никой. И която партия да дойде... И сега чакам да дадат жилище, обаче дали ще дадат, кой знае. Пак сме гладни, пак сме жедни. Благодарение на хората, че ни носят... Шишета събираме те от казаните, хартийка събираме от казаните. Туноят натрупал съм малко хартийка, шида сега да видя да върна, да взема на тези деца. Ето, малкият отива на училище, не мога да отделя 1 лев да му дам. Гледа децата, си вземат закуска туни. Той най-спешно жилище. Да. Жилище. Няма. В общината пускахте ли молби? Пуснахме, чакаме всеки момент да ни се обадят. Поне имам 50 молби вече. И при Кирил Йорданов ходях, и при кого не ходяхме. При Каспарян ми са молбите. И в съвета, и чакам от нея добре. Аз вече бактиса да ходя, не се знаем. Картофки, бол. Благодаря на хората, че ни носят. Имам добри комшии. Ето комшиите не съжаляват, носят те по някой парче хляб, по нещо, до такова. На кухнята се записахме, тук на Любов море, там читалжа, оттам взимаме. Благодаря на жените си, не на остават. Не. Да. Живеем в най-долното положение.